Само че забравихме да ти сложим твоя микрофон. Микрофона в каската да ти сложим. Не е по-хубаво. Като спрем ще го сложа. Микрофона. Малумник. Не еш дясно. И сте с коля знаеш тук по баерите оптимисти. В града ли или навънка? Тай машина на бензиностанция. Тиховци. Да, аз не виждам сянка. Виж колко серпентини има пред нас. Жорката ни издържа. Там вътре да не сме тук до вратата. Що бе тук на вратата? Защото постоянно ще излизат и влизат сервиторите. Тамо да. Окей. Абе тук няма кой те пуснат. Абе, айде. Дай сега смешно, няма ще му обърна. Идемо! Идемо! Снимайте видеото. Що за криза? Да разлажем са, а да я не разслужи. Да не причини. Не деда, и свистето, и съм се
Кухнята, да. Забравих да ти кажа, че ще бутам. Ще пояке, бе. Ще плащаме ли? Така изглежда. Моля? Бензина е кофти. Дано да няма много маймуни. Но хората използват лятото да отидат на планина. И кога ще завиваме надясно? След 500. Оле, отвратителни са тези нови строежи, бе. И защо не ти дава? Да, там имената на улиците просто пречат. Чук. Слизам ли? Да. Кантовете ми липсват. Ради спотата. Как голям напив. Свалим палким. Има. Сега как да включим каските на вътрешна вентилация? Не засилвайте. Не 80 бе вес. Като не мога да си издържа емоциите. Не ме е фанало още успокоително. Колко че красивичка. Нищо не се вижда. Давай, внимавай, само да излезем те завой. Завой е широк, достатъчно място има. Добре, защо трябва да... Добре, защо да не мъкнеш? Не може аз да те успокоявам, в смисъл да ти вдъхвам малко спокойствие, че широк... Какво да правя, да мълча ли като кажеш, че нещо е така и трябва да мълча, така ли? Писал, значи, аз говоря благо, спокойно, показвам ти, виждам. Добре бе, точно, аз сега нищо не мога да кажа, мъквам. Значи, или може да мъкнем, или може да серем. Не може да ти се противореча на тебе. Не може да ти противореча, в смисъл не мога да имам различно мнение, така ли? Аз си говоря, успокояваш, ама не, аз знам какво, в смисъл, ския отгоре. Много е хубаво. Давай нататък. Следващия завой, по-бързо. Да минем този завой, да се успокоя. Тай има кръчме, ама тук в къщата някъде. В къщата някъде е кръчмето. Where are you from? Slovenia. Slovenia? Yeah. Good. You? Bulgaria? Oh. Are you